Обичаш играта. Обичаш да отбелязваш и печелиш. Играй своята игра в интерес на здравето си. Редовните прегледи на простатата спасяват живот. Можеш да спечелиш мача, ако прегледаш простатата. Твоето здраве е твоя отговорност. Гръбни своя шанс да спечелиш мача, като прегледаш простатата. Информационна кампания за рака на простатата с подкрепата на Министерство на здравеопазването, Българско онкологично научно дружество, Българско урологично дружество, Български футболен съюз, Професионална футболна лига и Астелас.